до вечера? А, разбира се. Е, до някъде. Не, но няма проблем. Всички ще помогнат. Обичам парти с преспиване. А ти? И аз имам съвсем нов спален чувал. Спане? Никой не спи на пара с преспиване. Обичам партита с преспиване. Искам да лежа до теб. Може ли да се сместя тук? Разбира се. Ще бъде много забавно. Кой иска да се костюмираме? Ние! Вижте, почти се разсъмна.